има хора от моя сезон, които не понасям и до днес. Дори не ми направи впечатление, че това е идеята. Отхвърлям го много като победител в лаптопа, много хубаво наредих какво представлява и... Кажи ми ти как влезна в игрен волята. Не се имам за много комплексен, да влача, да дърпам, да пренасям нещо. Аз съм човек. Сидниуска, какво е това? Аз ще ти кажа какво е това. Това е най-голямото и безцеремонно нарушение в историята на игри на волята. То телефон, просто обратна да. Игра. За теб игри на волята. Приключи. И дали колко яда не са пренесли? Това как? Иде. Аз си го изживявах, това си моите хора, моето момето, семейство. По семейство, те се опитваха да изгонят какво бето си ти. Никъв. И само си спомням един рев. Рев. Въпреки всичко, това накрая става травма врата. И рани винаги имаш, защото те на моменти ставаха много дълбоки. Нали аз почти винаги имах кървища. Мен между другото задник е още белез, целият момент. Недоволните жители на Харманли се събраха през сградата на местното читалище. Протестът е провокиран от непрекъснато увеличаващия се брой на бежанците в най-големия лагер в България. Иначе не си никакъв бувер! Ти си една мишка! Това е! Да си знаеш! Да си знаеш! Да си знаеш! Не е от хубаво. Тия хора са изстрадали много. Аз нямам някакъв проблем лично с тях. Те са си хора, които пази Боже да не дойде на тях. От кой зависи това? Какво трябва да стане, за да се събудат? Да, стане най-лошо. Брадър, първо ти кажа поздравление за игрите. Знам, че са минали една година от тога. Не се познахме преди това. Поздравление за игрите. Ние жена ми те подкрепихме много. И с децата. За децата ще децата, ти кажа. Най-вече те. Сина ми в момента се подготвя за игри на волята. Той е мега фен от сезона с теб. Мега фен, защото предишния сезон не беше роден. беше, ама не може да ги разбира. От сезона с теб е голям мерак да играе в игри на волята и сега се подготвя за игри на волята. Това е като вълна, брат. По наше време вируса с кеча, сега това е новия вирус при лицата. Ама виж, че при мен е остана. Тук кеча още седи при мен. Израснал си с това. Първо, ти си живееш там, ти оттам ли си? Да, аз съм си роден съм в Харманли, баща ми си от Харманли, дядо ми от Харманли, а другата ми половина е врачанска. Майка ми от Враца, така че имаме стабилна обща черта. Това е навсякъде. А ходи ли си във Враца? Хоря, всяка година ходя поведнъж поне. Върно? Да, да. И какво дириш път там? Е, дядо ми, да видя дядо ми, войчо ми, война ми, бързочетям. Рода там бе кръв. Да бе, как? Аре, аз между другото Враца много си обичам. Много е хубава копа. Няма град е безкрайно красив, направо не е нормално. Много ме яд, даже всеки път, като нещо се ядосам и съм на ръба и всеки път, е, сега се прибирам във Враца, виж. Е, сега вече се изнасам, взимам си там нека да си живея и отивам живея там между скалите. Много си обичам този град и... Ами, що си останал в Харманли? Що като ти харесва, не си се пренесъл във Враца? Е, няма както. Аз връзката ми с баща ми е много силна, понеже това освен баща ми е цял ден бил личен треньор, последствие и треньор за живота и така. И живота си ми е в Харманли. Нали? Във Враца сме ходили на гости, така за по два дни, ама аз нямам приятели там, нямам среда и не ми е минало даже през ум, между другото се преместил, но всеки път като ходя се наслаждавам на всяка една минута. Задължително ходя горе до пещерата, разглеждам се, Врацата. Опасно е там. Трябва да заедно ти покажа някои места, дето там по Балканите, да си ги знаем, тия местните буквално. Това е идея. Казвам ти, брат, аз си водя децата там на тия места. Сина ми не иска да се прибира. Само там. Ако може, само там да седим. Както е, това е друга тема. Обаче чух за баща ти. Ти си много близък с баща ти, така ли? Такава е останала връзката? Така се получи малко, да, защото точно като се развивах от малко момче като младеж, така неговата намеса в живота ми беше малко по-сериозна. Как защото... Значи като всички деца обичаме да си хапваме, нали? Някой напълнява. Само че може, че е малко по-различен. Аз си бях горе от добре с килограмите, после изкарах един хепатит. И като излязох от болницата, не се спомням дали излязох много пълен или оттам вече са отприщи яденето. Яденето, да. И най-вероятно и родителите са, след като са изкарали един стрес, нали, защото за времето това се бяха много сериозни болести. И се вика, дай да му огаждаме детето, нека си хапва. И си хапвах 12 принцеса, сигурно с кайма си удрях да ти кажа. Аре, бе! 12? Ами спомня си, че на един, парти игру по един час така принцеса са пекла, бавничко и аз само да изляза, си ги хапвам и пак си ги зареждам. Ама това си ти като дете, така ли? Аз съм, бе, как? Ами в момента така? Даже по-пълничък малко. При мен не се получи това израстване и... С височината да отслабнеш ли, скажи кажеш? Да, защото вече си бях дръпнал така горе, някакъв ръст си имах и просто си бях обемист и тежък. И не ставаха нещата.
И обаче аз не ми преча. Цъкам си Nintendo вкъщи, децата си играят футбол вън, аз ги гледам през пазора, към те идиоти, по-мръзват мълко се цапат. Аз си цъкам, баща ми тогава, човека бачки ще здраво, пътуваше напред-назад и ми носи тия игри, нали, да ме зарадва с нещо. И аз взимам играта, най-новата игра, най-новите игрички, слагам, цъкам, цъкам. И един ден отивам четвърти клас, отивам на зимен лагер на Мальовица. И в автобуса съм зареден. Значи напълнил съм си една чанта, като сегашната била, ама някаква друга чанта беше тогава, подобна така здрава. Да. Вътре 7-8 двойни сандвича с лютеница и с саламче. И имаше пътувате до имаше едно безалкохолно дива. Той е като сегашната, да, да. Няма да го помниш. 2.5 литра вътре при сандвичите. И пътуваме 12 часа. Да, до сутринта сме тръгнали в 3, пътешестваме. Обаче по едно време усещам, че тази чанта, това се омачкало е сандвичите, опитвам да ги ям, те са на топки, аз ги варя, то се разпада, едни дават лютиници. И сега не си спомням по каква лойка, ама бях хвърлил чантата по някой, той ми е върна на обратно като на воле и аз като я праснах един цигански, като се разпиляха сандвичите, целият автобус лютиници по главите на момичета да покусите. Става нещо страшно. Да, ама въпреки това сте си били диванета, е виж. Е, диванета си бяхме, изядаха ни хубави шамари в автобуса от класната. Та до там бяха моментите, в които хапването и килограмите си вървяха ръка за ръка със щастието. Хубаво ме отиваме на Мальовица. И трак изгряват първите красиви звезди пред нас от момичетата. Взехме да разберем и ние от момичета. И всеки вече са на гласа и си вика, ей, това момичето си, така. И всеки с нещо впечатлява. Кой кара по-добре ски, кой е тарикат, кой е готин, кой не знам си какво. Ами никого внимание, човек. Никво, разбираш ли? Аз такъв съгласи, ама тема подминават и също си едно няма. Сега отиваме на вечеря, викам, сега ще ги впечатля с нещо, бам, 10 кюфтета умели. Викам, никой не може да е повече кюфтета от мен, аз съм човека, разбираш? Всеки с уменията. Е, сега ще се докажа. Доказах се, обаче пак при момчетата само, разбираш, те се изкипяха яко, викам, това хапа. Обаче пред жените никакъв успех, просто... Какво нещо от детското съзнание, брат? Ай, кажи, втори опит. Продължаваме. Същия комплекс избиваме. Да. Нареждат се три легла в една малка стаечка в хижата. Колкото по-ред, горе-долу целият пот на стаята. Внасяме ги от други стаи, пълним го. И още един турпалак като мене, почваме да се борим и събират вход. Ние сме погащи и почваме да правим кетч, разбираш ли? Пак опитахме да станем актуални, обаче и с това не стана, защото явно като си изкарахме коремите на показ, никой не впечатлихме с това нещо. И не се получи. И да ти кажа, оттам се върнах и само си спомням един рев. Рев. Въпреки всичко, това накрая става травма, брат. Смеха сега, нали, може да се стане. Даже това момиченце тогава, което е просто цял живот си го помня, нали, няма значение вече коя е, то минало за минало. Да. Така, но много време го помних. В съзнанието ми беше останала тази история и ти казвам, а яко рев. Да, гледай какво нещо може перспективата, брат. Трети клас зимата трябва да е било. Аз малко преди това бях открил гребането като спорт, ама баща ми вика, ходи тренира и той е бил гребец на времето. Между баща ми е бил много добър спортист. Просто, защото е пакостник като мене, без да влезе в националния отбор, откраднал един джип и направил ни били в казармата и го мога да разкажа за това по-нататък. След това те срезват. Да, и спорта му е приключил, но е голям атлет. Той е по-голям гръб от теб. По-висок е от мене, по-тежък е, бил е цирков артист за кратко, с тази снага си е правил сарта, флип-флаци, катерил и е много сериозен. Между другото, като спортист и атлет е по-сериозен е бил от това. Аз не съм стигнал неговото ниво, което е бил той. Та. Да ти е зифидров. Благодаря. Той ме агитира така да поспортувам, обаче аз от тогава няма никакво желание. Хора, там какъв спорт? Сладките. А, за гребането. Да. Ние имаме хубава база на времето, която вече е благодарение на нашата политика, така да се каже. И това обещават ни от 8 години ни обещава кметицата и не си направи труда да поправи базата. Тоест не базата, а бента. Защото бента са от линия край се отвори и изтече водата и трябва да се вложат там някакви пари. Иначе по Европроект направиха гребна база, хубава, бяла, осветена, мостове, работи, а то няма вода. То няма вода. Смисъл, българска работа. Има похарчени там не знам какви пари, но доста. Да. За ток, за гребна база да я обновят, да направят гаражи едно друго. В същото време реката е под до коляното. Фасадата и е трябва окей, някакви ама... пари, които не са толкова лури да се възстановят. Та, тогава това нещо работеше, имаше с треньори всичко, обаче мен не ми се тренираше. Като се върнах от лагера обаче, реф, баща ми вика, виж какво, сега вече си видял за какво така карам да тренирам, да тренираш, стягай се и започвай. Обаче аз
не исках, защото знаех, че е малко несериозна работа с това гребане. Някак си много се разсеява, викам, аз почвам сам си моите работи. И той вика, добре, аз ще дам някаква обща идея какво да правиш. Да. И почнах всеки ден, връщам се от училище и тръгвам през Баира, ние живеем на края на града и директно си имам един маршрут около 5 км, който е стръмно на горнище малко, много стръмно на долнище, пак на горнище, една чешма има, диатровата чешма и оттам обратно. Това е нещо и ти реално ходиш тук началото ми беше час и половина. И почнах хоря го, едва хоря, връщам се, вкъщи на тавана баща ми си имаше малко такъв фитнес домашен. Mm-hmm. Сеща се, старата генерация си имаха често хората. Лежанки, имаха на тавани. Стегни ги тия неща, човека. Взе още други дъмбелчета по-леки, едно друго, да имам какво да тренирам. И аз си цъкам нещо по усмотрение, обаче взех да напредвам. Той началото подценяваше работата, обаче аз минаха си месец, два, три, пет, една година. И пети кола станах и обаче ни отслабвам, защото аз не знам какво да ям. Аз пиех по 3-4 литра кола, нали, да. Думкам си сандвичите, никой не ти говори за храна, никой не разбираше от храни на времето. Това в момента хубаво така, да го знаят, защото че имат огромно предимство пред това, което беше тогава. Да. Аз тогава тренирах доста, а в същото време нямаше той ефект, който исках, защото храната ми беше покъртителна. Обаче в един момент той вижда, че аз съм много настоятелен и вика, дай нещо да го обърнем, аз не моето се знам. И стигнах до там, за един час си го минавах маршрута, след това си правих по един час штанги и горе-долу всеки ден, човек. И станах бая набит такъв корав. Вика, ели, карам другото лято, пети клас за 6 е било на гребната база и почваш сериозно. Уж почнах сериозно, обаче треньора не сериозен. Аз съм сериозен, но тия... Айде са, ти сериозен треньор. Няма лодка, ще трябва да изчакаш малко, не знам с кой ще дойде. И аз стоя, баща ми на един-два пъти гледам, стоя на тези стълби. Абе, ти вика се убиваш да тренираш сам. Сега тук си дошъл в спорт да тренираш, цял ден стоиш вика на тази стълба. И то оттам се надъха, вика, аз ще вкарам в пътя. Почна той да ми дава наставление и аз почнах още по-сериозно да тренирам. Шести клас станах, значи то до седми клас си деца, аз шести клас станах републикански на едната дисциплина, там втори какво станах. И вика, значи се получи. Имах един съученик, той е лекоатлет, много добър, Росен Карамфилов, той е рекордьор на Гюлена, юноши и така нататък, обаче тогава още бяха в един клас двамата и него му се тренираше нещо за въздух. Вика, айде двамата. Тък му ще се помагате, той е здраво момче голямо, почнахме двамата да тренираме и седми клас станахме отборно първи на момчета, двама човека. Срещу Руце, Пловдив, София, всички големи спортни училища, ние двама човека. Отборно първи или втори станаме само двамата и един-двама ред само финишираха. Те не знаеха за какво съобщение заедно. Станаме два пъти първи на двойка и аз първи, той втори на 500, аз първи, той втори на 1000. А те всички медали ги събрахме. Еми двамата на тренираше баща ми. Право ги избихме, човек. Разбираш ли? Там цялата гребна база се раздвижи. Дойдоха други родители, които станаха треньори. Нещата тръгнаха, стана сериозно. Заребих се много по спорта и така набързо с годините вече. Така стана по-професионално нещата. 9-ти клас станах частен ученик и се отдавах на спорта. Ти що станал частен, да, значи съвсем. Ами защото 7-ми и 8-ми клас се налагаш да ставам преди училище в 4 часа. В 5 часа ходи да бягам. Правих града обиколки там по 8 км бяга градско. И оттам се къпя, отивам на училище, съответно закъснявам винаги за първия час. След това се добият се връщам, почвам да тренирам следобедно. И тренировката ни е на макс, и ученето ни е на макс, стана малко бърка на работата. Да. И минах на частен ученик, да. И тая основа през това време баща ми беше всъщност и личен треньор и родител. Значи, за през цялото време майка ми е била наоколо съответно, нали? Тя е била. Баща ми е всъщност лошо ченгесе, но майка ми е доброто. И нещата вървяха добре. Нормално. Да. И така, таквото имам като възпитание и личност на тия двама човека го дължа. Дали са всичко от себе си, предполагам. Браво ми, това брат, толкова, по принцип, не знам, днешно време функционират ли тия спортни училища по този начин, не знам. Това да победят някакви хора, да бият спортни училища, това е много сериозно. Аз така доста време прекарах лятно време, спях пансионите на спортни училища и запознах така с хората и видях горе-долу каква е ситуацията. Ситуацията е, че по-скоро по селцата, където са по-бедни семейства, за по-лесно ги пращат спорт, защото това са единствените места, където са на пансиони. Защото там има храна някаква и подслон. И те някой въобще не им занимава с спорт. Има страшно много деца, които, за съжаление, просто нямат възпитанието, изпуснали си ги предварително. Да. И те бутат
тези, които имат желание да правят нещо добро, ги бутат надолу. Дърпат ги по-скоро. Дърпат ги надолу. И всъщност повече училища се оказаха, че не са точно това, което на нас не се. Защото ти го пращаш това ли ти е прямо спортно училище, очакваш, че то там ще отдаде на спорт. А те една трета са тревомания. Другите са някакви други идиоти. Това не само да си отдаде на спорта. Най-малко спорта да дава дисциплината. Нали? Поне айде да не стане спортист, само да запази дисциплината, за после в живота си да ползва. Нали, ако ще да стане, каквото ще да работи. Ама ти как викаш, да? Защото са момчета с сериозно развили са пубертета, силни физики, вярват в себе си, и тия, които са пакостливи. И ние бяхме в... Ние случихме спортното на Левски, ние бяхме 32 момчета в клас, без нито едно момиче. Значи само един трябваше да правим тази тъпня. Да. Кой ги спри, бе, 32 момчета? Какво ще направиш? Викнеш директор, беше... Ама по нашето време, после беше сурома, пак една идея по-добре, а сега вече не ми се мисли какво е. Бе, не знам колко сме били по-добре. Знам, че нашия тренер в Левски ни държеше много стрикно. Той ни викаше след училище, бяхме на една тренировка, всеки вадеше бележника и като имаш четворка, 4, примерно, нали, под 4, по изобщо не говорим, когато имаше четворка, не тренираш. Изпращаше ни вкъщи, прибираш се, не тренираш с отбора, което беше мега гадно, защото в събота има матч. Ти не си тренирал, значи няма да избере и за матча. И затова отиваш понеделник на училище, събота неделя учиш и понеделник на училище питаш госпожата да ти е писала четворка, дали мога да изпита пак, браво, за да изкараш 5 или 6, та да мога да се върнеш на тренировки, за да мога да играеш. Иначе не мога играеш. Да не има такива треньори в момента. Да, и човека ни кажеш само 5-6, за да мога сме в отбора. Браво. И имаше, нали, да, ние бехме пак хайка, идиоти, 32 момчета, обаче трябваше да има образование, за да можем да ходим на тренировки, иначе не ни даш, ще стъпваме на тренировки и ни гонеш. И сега, като минаха годините след това, поне много от момчета започнаха, имаха образование. Mm-hmm. Имаха основа. Да, не станаха футболисти, даже 90% от нас не станаха футболисти. Нормал, да. Но имахме някакви оценки, с които да кандидатстваме някъде да учим, да правим. Нали? Тогава евало на треньора. Евало и на тия, които ги направи футболисти. Другите не станахме футболисти, но поне не бехме... Имахме идеята... нека подготовка за живота. Не бехме идеята на спорта за един родител е точно това да изгради детето, нали, уж тая стриктност, тая редовност, да, точно, да се устоява. Точно, и аз това казвам за спортното училище. Обаче, вижте какво кажеш за спортното училище. Вместо тази стриктност да я има, то станало на съвсем друга бира, ама това то сигурно си зависи от спортното, спортно да знаеш. Еми, надявам се. От училище, заради директора, то сигурно си зависи, брат. И значи ти с баща ти такава ви е връзката ми. Това е много силна връзка, брат. Силно, да, много неща сме преживели заедно. Аз като станах частен ученик тогава, между другото, точно тази хубава основа в образованието малко я позагубих, честно казано, защото частен ученик не е като... Е, нека да скоеш до нас, не искам да се явявам, уча определени неща, пиша твърде малко, нормал. Бях позагубил доста. Та после бях в национален отбор, поне, нали, стигнахме до целта, нали, целта, да, беше това цялото нещо, цялото дадено да стигнем до националния отбор, нали, за да стигна от там, живях на каравана на гремата база в Пловдив, между другото, на две лета, обаче пак дъмка круасани по цяло сутрин, защото не знаех какво да ям, това много ми пречеше. Добре, кажи за това ядане, бе. Защото сега в момента ти занимаваш активно с това нещо. Аз това ти го казах и по телефона. Знам колко е важна храната в спорта. В днешно време се говори вече много, важно, за това. Много важно. Нали, даже Бербатов в неговата книга пише точно за това, нали, като е бил в Германия. Как е бил, самият той е бил чуден, че са му казали да не еде бургери. Той, как да ям? Аз като ученик през цялото време, нали, в ЦСКА като е играл, бургери, баници, при тренировка, след тренировка. Много е важно родителите да се образуват в момента, да имат култура за храненето и да я предават на децата, докато е време. Да. Защото един път започнат, то не е малкото те, докато станат достатъчно интелигентни, сами да се хранят, нали, вече мога да обърка на работа там и оттам нататък, какъвто навик свикнат, ако семейството е така истинско европейско, така, където майката отделя време да приготви нещо добро, нещо качествено, да купи продуктите от подходящия пазар или ако трябва от някакво село да отиде да вземе месо. Да. Нали, в такива семейства се отглеждат атлети без дори да не спортуват чак толкова. Ако се хранят правилно, просто това нещо е изключително важно. Аз мога да гарантирам, че храната и съня са повече от половината. Нали? Тренировките, добавките са важни, но храната и съня, те са почти всичко. Хората са масово страдат от разбит сън. Те не знаят даже. Те му викат, абе, спа. Значи ти спиш, ама то не спи, копале. Спиш, ама не спиш. А това с храната също много често е причина. То пречи и за съня. Да. Храната, тя е свързана с съня.
хората смятат, че нали, някои са все още на тази гледна точка, да се наедеме и да легнем. Да се отпуснем, нали? Да се наспим. Да. Ти се отпускаш, защото в този момент ти се уморява звездски тялото, тая твърде много храна, стомаха всичко е то вредна. Цялата кръв. И ти се доспива. Тялото нормално вижда проблема, започва битката с тази храна, ти се уморяваш, отпускаш се и заспиваш. Обаче всъщност не заспиваш дълбок сън, ти се отпуснеш да спиваш лек сън, на цяла вечер твоето тяло се бори с тази глупава храна, която си натъпкал, да, пълна с някакви отвратителни мазнини, които происходът им е неясен, пластмаса ли са от какво са. Да. И надут с някакви течности, които пречат на стомашните сокове, и сутринта се събуждаш, цял вечер си мелил храна и ставаш уморен колкото си легнал. Точно така, защото цял вечер си работил, верно, очите затворени, обаче ти тялото е бачкало през цялото време. А, национален отбор, кога влизаш? На края на училище си, на мая си 18, кога? О, не. Аз на края на училище, да ти кажа, бях приключил с професионалния спорт вече. Много бързо се развиха нещата при мен. Аз 9 за 10 вече бях в националния отбор влязал. Карах с юноша старши, бях юноша младша. А ти си карал с нагоре? С да, горните. Карах с тези напред. Даже бях каран като резерва за Олимпиадата и 8 година трябва да било. Бях така нещо като резерва, защото си имаше 4 мъже, които бяха на друго ниво. Да. Един мъж, който ги гонише. И в интересът да след юношите, аз бях следващия, който да застъпи. А бях години по-малко тях. Аз бях на 17 в този момент. А що приключваш, бе? Бях и най-важно това, което беше разликата от останалите, е, че останалите се опитваха да измислят вариант да скатаят без да ги хванат. Аз се опитвах да направя повече от това, което треньора ни изискваше. Ма това води до контузии. Често води до контузии. Аз така приключих с футбола. Тренирах дворазово и накрая стана белят. Липсата на пари, може би, в гребането води от там, че има един. Двама треньори всъщност като цяло, но един основен и един помощник, а ние сме състезатели в три раздела. Даже да не кажа повече, защото кануистите с една скорост гребат, мъжете с една, юношите с друга, нали така? Mm-hmm. И жените са пък съвсем. Да. Да кажем, че мъжете кануисти и жените каякарки гребат с една скорост, но поне още един треньор трябва да има да се раздели. А ние като влезем на вода, да, всъщност една моторница тръгва след нас и ние сме наредени всичките 15 лодки. И примерно тренировката е 20 пъти, една минута през една минута, като отдолу имаме топки ученици или под лодката, тенис топки, вързани на въже. Да. И всеки според силата му различен брой топки, аз бях с топки колкото тежките мъже, бяха 10 кг над мен, защото по принцип бях доста силен за годиници. И младя, ама колкото мога, човек. И то виж какво се получава. През тази една минута аз изоставам от най-добрите мъже, нали? Това е все нормално. Те примерно ми вземат 10 метра. Примерно. Да. И в тая най-мото, в която трябва да почувам, аз ги гоня. Защото те почуват. Обаче аз вече съм изостанал. А да, тя моторницата е една. Нали, да. Аз кои изоставам, да, ще ме подмени моторницата. Като се гребе 10-15 км в едната посока на езовера и после се гребе на обратно. Да. Не са обиколки да догониш, да изчакаш. Точно, да. А ти винаги трябва да се движиш с групата. Да. И аз като искам да дам всичко от себе си, като не скатавам, ти имаше някой вдигаха топките, крият ги от моторницата от край, някои въобще не си ги взимаха, правиха се на ударени, трети вика, днеска точно съм болен, няма да вляза. А аз всеки път викам, аз съм човека и давам и само гледам по коравите и ги гоня и блъскам. Само вика, супер, браво на това момче, супер, да, браво на това момче. Знаеш как тръгваме? Първо ти кажа и после ще кажа как стана контузията. Значи спяхме на едни лагери, които задължително бяха в някакви откъсани вили или хотели, които са на минимум 20 км от цивилизацията. Да, или на Пирдоп, или в Кърджали, но много далеч от цивилизацията, където пеш не мога да идиш, никой да нямаме повечето. Обикновено е заснежено там студено. Ставаш сутринта, 6 и нещо, май 7 и нещо ставахме. 7 и 5 трябва да си отпред, пред хотела. Няма значение дали вънка е минус 10, дали е плюс 10, нали? Зимно време са обикновено лагерите. И се прави разгрявка, 5 км бягане. Това е някакъв път надолу, или нагоре, или надолу, няма равно. Бягаш там те в едната посока 2 км и по-на 3, в другата посока. При което отиваш на закуска, хапваш си, влизаш на вода и правиш тази основна тренировка. И ти казах... Каква вода от този снегове, човек? Няма значение. Ако си единичка, по принцип няма проблем, но двойките и четворките лодки там е страшно, защото фърчат направо лопати, да, вода в лицето ти разбираш, което е вече брутално. Накрая си замръзна. Но иначе не е толкова фатално, между другото, свипа се, нали? Каляваме се, то, да, това е то добре. Това е, идеята, това е добре. Да. И правиш тази основна тренировка, където ти казвам, тя е около 2 часа, примерно има около 20 км гребане в нея и има някакви всякакви отсечки. Веднъж седмица, един път 30 км. Така, излизаш от вода. Колко е 30 км? Ти си го представи да го бягаш, а между другото гребането е по-бавно от бягането. Така че, като свикнеш веднъж да го правиш, скоростта е добра, но ако трябва да го приемеш като уморяване, да, е повече от да бягаш тия 20-30 км. Повече е гребането. Това беше по принцип руски план някакъв на трениране, изрудски. Да, изрудски, буквално. Връщаме се, едем,
ядем супа с хвили, хляб и някакви примерно чушки бюреки и кремвирша. Разбираш ли, нали не ядеш телешка паржола и ориз. Глупости основни ядяхме, някакви манджи за бъркани. Спиш малко, ти се спи, няма проблем. Залягаш, заспиваш веднага. Ставаш в 3:30, 4 часа си пак на вода. Това нещо се прави 3 седмици подред. Без почивен ден. Нали? Най-много тренираш 4 пъти на ден, най-малко тренираш един път 3 часа и това ти е 3 седмици. Абе, и това нещо накрая тренира и отива на олимпиадата и не може да вземе медал. Те някои хора се познаят, ама ще кажа защо. Защото веднъж от този целият цикъл, едната събота най-малко, ма да не кажа, двете съботи. За звяр, бе. Бягаха, хориха на бар и изпиваха по 2 литра водка. После черния дроб не може издържи подготовката за олимпиадата. И така се получаваха работите, разбираш ли? Просто то, което наистина е стриктен и издържи на това нещо, ставаше човек. Значи аз друго мое не съм изградил, ама с този спорт направих сърце. Нали, който ме позна, да не знае как тренирам и... Да. Защото съм доста тежък, аз съм в момента 109 кг. И въпреки това, походи, преходи, с леките хора си вървя по нагорничето, не съм много силен в бягане, защото си пазя коленете. Да. Но издържам доста на ОФП тренировки такива с висок пулс и това цялото нещо, защото просто имам огромен обем зад гърба си. Да. Това ми остави. И много въздух, то остана много въздух. Това ми остана от този професионален спорт, но за жалост втората зима имах някакъв проблем в седалището. Ние не знаехме с баща ми как да направим професионално седалката. Просто нямаше интернет, нямаше кой да ни обясни. Да. Никой не обръща внимание, а принципно най-вероятно имало кой да види. И ти тренираш се на криво или се на незгода, ами, те се слагат, то си е бал майката тази седалка. Някои хора са купували отлети специални седалки, други са слагали някакви подходящи меки неща. А моята беше с едни залепени до напренчета смешни и те някакъв път не са на правилното място. Да. И рани винаги имаше. Мен между другото задник им още е белези. Целия. Защото те на момент ставаха много дълбоки. Нали? Аз почти винаги имах кървища по мене. И няма как, аз ти казвам, за 20-30 км на ден човек да сидиш на задника и да сблъскаш краката. Ти ето 40% ти е с крака. Ти през цялото време се движиш на тази седалка. Тя те претрива и да кърти. Почти всички издържаха, обаче не знам какво се случи при мен. Възпалих седалищен нерв. Обаче не знаех какво съм възпалил. Отивам при доктора, той е един фелшер. Сега ще го нахраня малко, защото той заслужава, ако гледа да се види. Никакъв доктор човек. Фелшер беше там да би инжекции, да предписва витамин С-та. И въпросният доктор му всичко казвам... Всичко се лекуваше на времето с витамин С, не знам дали помниш. Всичко така се лекуваше. И му казвам, човек, имам проблем. Да. Така. Гледам, а? Рани яко кървища, разбираш ли, лепенки, лекоплас. Е, ти имаш рани, нормално да те боли. Абе, човек, аз имам рани там от 5 години. Аз съм свикнал с тази рана. Мен си има боли от детските времена. Казвам ти, че имам проблем. Нищо ти няма. Карам аз един месец, втория месец имам пак на лагер. И моят човек, на средата на тренировката, викам на моторницата, отбивам на Кърджалийския язовир на едни камъни, излизам, боли ме, крака ме, дърпа нещо, пълвам, отягам, те ме чакат, псуват ме, момчетата, нареждат ме, аз се изнервям, психиката пада, разбираш, сядам пак в лодка, тръгвам. И по едно време вече трябваше да излизам 2-3 пъти, нали, то е абсурдно. И говоря с баща ми през това време, той си ми е пак личен тренер, нали, вече му остава в ръцете на професионалистите човек. И се старай да не се бута, защото го, не знаеш, много бави хилорите. Човекът не иска да участва в това нещо, да стават тия разпореди. Така, отивам обаче на доктор накрая вече, като нямаше накъде. И казаха, възпален седалищен нерв, двойна дископатия запомних. Сега не знам възможно ли е. Еми, на 17, вика на тебе, ти забранявам да сядаш на твърдо. Забранявам ти да караш кола, да сядаш, защото аз между другото ходих на училище, там на тренировки ходих с колата, добре. Забранявам ти, вика, да сядаш в кола, забранявам ти, вика, да гребеш. И какво да правиш, бе? Само вика ходене и като лягаш, директно лягаш. Без такива седенета пред лаптопи, игрички да се цъкаш и така нататък. Тогава тък му вече имаше компютър между другото, почнем някакви работи да играем. И няма човек, 40 дена или лежа, или хоря е ваш, никакви тренировки, нищо. И се завърнах после в гребането, обаче изпуснал съм много, обема е в мене, издържливостта е в мене, обаче техниката на скорост, те са едни такива неща, които тялото трябва да се настрои към тях, ги няма. Аз съм тромав, не мога да развия скорост, не мога да направя финал, а тези дестинациите рязко се скъсяват. И аз отивам юни месец, а преди това съм се справил, имаше едно състезание 2000-1500, на това се справих добре. Да. Беше за някакво време се почуваше кратко между дистанциите и там сърцето и въздуха важи. Да. Обаче другото републиканско, чисти 500 метра, и ме маля никакъв. Тръгнах и направо се отдървих на 300 метра, защото направих един хубав старт и се изнервих на себе, защото аз тия хора около мен, те не бяха конкуренция, разбираш, аз не съм ги броял от миналата година и в един момент отдървам се и те тръгват. И аз направо рухнах всички и спрях.
постави греблото и съм. А във ворех така горе-долу или бях първи или втори, трети да съм бил. На юноши баща има бил отстрани, побесява нещо. Вика, той между другото беше известен, боримечката му вика назад. Защото чуваш само неговия глас. Гледай като може да вика. Карай генчо! Той обича да пее песни, скъс си глас, се струи скъс, заради мен му пречи после на пеенето човека. Но тормоз. Та, вика колкото може, обаче аз вече бях отпал. Обаче е заминал. Излизам вънка и са почне един скандал, обаче аз вече вътрешно в себе си, аз вече имах битка със себе си, разбираш, преди да изляза още от водата. Излизам от лодката и баща ми бесен на полив на гривната база ма посреща и продължава нарежда и аз за пръв път нещо му отговорих на криво и като ми извъртя един шамар. Горе-долу пред 500 човека, пък аз съм... Ти не стига, че удръвен ми кой шамар. И аз не сещаш, че вече съм звезда. Дали, yeah. Там за първ път живота си вече на гребните бази се чувствах някой, нали, аз бях някакво име. Yeah. Вярно, юноше, не съм бил мъж, не съм ходил на световни, но ти се познаваме, то си общество, yeah. Спорти, училища, работи, аз бях най-така голямата надежда в Кануканяка, yeah. Да кажем за моята възраст, дано пак някой не ми се смее някъде, ама така го чувствам, така го помня. Бях надежда някаква за българския спорт Кануканяка. Много така уважение от треньорите бях получил и вярвам, че е имало за какво. И в един момент провал и за капак бам един шамар пред всички и фърли греблото към на баща ми до тук. Гледаш греблото сега, нали? Да, следиш. Да. Видя Ники какво стана на всичките неща, той се отдърве, даже като имах един спор с Радо и Радо вика, ще бия на всичко и Ники вика на всичко и аз съм такъв, да брат, наистина ще бия на всичко. Да, обаче Радо беше прав сега. Смисъл, игри на волята, такава игра. Ако е да теглят някоя колесница, нещо да влачат, да теглят, има някакъв шанс. Ама стане въпрос за бягане, за плуване, за някаква премятане. Може да идеш, той се беше изсушил преди игрите. Бех излезнали вените. Може да идеш на на такова нещо, 3 месеца, къде там 2 месеца, идеш ти изсушен. Голяма грешка. Там трябва те коремец, трябва мазнинка. Аз това ти казах, как ще отцелеш? Това река, бе, пич! Ти си, бе! И аз го гледам тогава, нали, с жена ми си говорим и викам, то викам ли сега, добре за първото предаване. Значи викам, то ще изсъхне, ще стане мега зле работа. Е, той за камера се е подготвил човека, не за игрите. Той човек, според мен, си го направи, нали, за да се събере клиенти, евентуално ако е инструктор, нали, не знам. Ако е инструктор, защото аз не знам дали е инструктор. Ама голям риск е това, ти да събираш клиенти, да. Също време може да се изгавря с тебе и... Кажи ми ти как влезна в игри на волята? И защо? Също ти беше ли гледал предишните сезони? Аз пък често казвам, аз предишните сезони не бях гледал, започнах да гледам от твоя сезон. Ами, истината е, че моята годиница преслава, тя е фенка на игрите, по-голяма. Аз гледах от време време по някоя серия, бях така се изкефил на някои постъпки, така като герой, който съм запомнил по-такавата игрите, беше Мурунката. Нали, бях се изкефил по-скоро на поведение. Аз не ги следях така изкъсо да наблюдавам кой е в игрите, колко е добър. Нали, по-скоро образите ми бяха интересни. Да. Социалната игра, аз между другото също преди години бях кандидатствал за Big Brother веднъж. Обаче не ме взеха. Те после правиха само VIP. Бая отдавна е било за VIP. Бая отдавна. 2008 година между другото още е било. Ама не бях такъв образ тогава и не можа да ги спечеля. Та, имах си някаква тръпка към самите реалита, но аз истината е, че не се имам за много комплексен, понеже благодарение на този професионален спорт аз съм се концентрирал в едно нещо. Силова издръжливост. Да. На мен това ми е силата. Значи, дай ми да мувам нещо, без значение, да нося чували, да влача, няма значение дали другия ще е 200 кг. Ако е нещо, деца влачи 2 км и да тежи 100 кг по пясък, аз съм човек, разбираш. Аз да влача, да дърпам, да пренасям нещо, да копая дупка на ръка, да. Аз съм човек. Ама минавам бързо по змийки, да се пробирам с тия въжета, да държа оная змичка и да ходя назад по града. Не съм този човек, разбираш. Просто винаги съм бил малко дървен. Ма знаеш ли го преди да влезнеш? Да, аз се знам, че не съм за това. Просто сега ти казвам историята. Приятелката ми голяма фенка. Да. И тя, от нея го знаех това, че е заребена. И вика, майде, ще пробвам. А ти за там си супер, тъй като вият този там да влиза. Перфектен е. И си се появих на кастинга и се стана едно шоу още от... Какъв е кастинга за това? Кастинга е доста интересен, между другото. Повечето хора си мисля, че е физически, а той по-скоро е... като е това нашия разговор между мен и тя в момента. За социалката. За социалната част. Просто да видя, че този образ и като там, обаче на самия кастинг е голямо напрежението. Нали, създава се такова напрежение, което да мога да се види къде ще се пропукаш. Как ще реагираш? Да, къде ще се пропукаш. Как го създаваха при теб?
Е, не успяха. Не, така да е, при вашата група, които са били на кастинг. Как са го създавали? Не, то шоуто е, когато се сам срещу екипа. Екипа от 7-8 човека и 7-8 човека се борят с твоята психика в продължение на час пубена. Тяко, дай. Да, и там е всъщност, там е битката, там е кастинг. Значи първо отиваш, имаш едно бягане, което няма голямо значение. Истината от цялото бягане е накрая има една топка да се види горе-долу, като се нарите в кръг, кога топката стигне до тебе. В смисъл, ти от целия кастинг си се говорил с хората, чакали сте да идите да бягате, говорили си някакви общи приказки. Да. Има един момент, който просто пуска една топка между вас. Да. Това между другото не е доказано, това е мое мнение. Смятам, че тази топка е изключително важна, защото накрая бягането минава. В това бягане, дали си първи или последен, също мисля, че няма никакво значение, защото познавам хора, които са били последни, такива, които са първи. Да. И пак са в игрите. Важното е накрая, да, като ви наредят в кръг. Първия, който е бягал най-бързо, получава правото да бъде топката в него. Добре. Защото той е заслужава. Първи. Нещо е направил, да, първи. От там нататък обаче, той трябва да каже нещо за себе си, да я подаде на някой. И виж каква е според мен логиката. Не с крак, няма значение. Подава с крак, на който иска в кръга. И съответно, виж каква е психологията. Този, който най-лесно правиш ай контакт с него, да, ти на него я подаваш. Няма как някой ти е неприятен, който си го заобикалял. Да си го, да. Нали, пускаш топката, винаги я пускаш към това, който на теб вече ти е направил по някакъв начин, ти е придобил симпатии. Mm-hmm. И всъщност е най-важно, кога ще дойде топката в тебе. Ако топката дойде, да, към края, ти не си създал никаква личност, не си между тези хора, които са на кастинг, разбираш. Да. Това е цялата работа. Е, съответно, май има и изключения, които са получили топката и май не са стигнали до никъде. Нали? Не мога да гарантирам, че това е, но аз от моята гледна точка. И после вече избраните хора от това отиват на той не е разпита или уши интервю, ама нещо по зрата. Ма няма ли такова минаване на такъв, такава битка? Няма ли една такава игра, примерно, да, две такива игри? Не. Първият кастинг е това, втория кастинг има физическа подготовка. Там е малко бърпита, лице, опора и плуване. Да, да видят как се ама скръвна. Както сам виждаш, половината не минава плуването. Ами да, и са така, и вътре. Не мога ти кажа за какво са, нали? Иначе аз се справих, моята група бях първи на всичко. Не, на плуване не бях първи, извинявай. Плуването ми е среда някаква. Да. Но на лице, на бърпита, на планк, моята група си ги бих. Навсякъде си бях първи. Тук в София са. В София. Да. Ти тогава ли се запозна с хора, от които после бяхте заедно в предаването? Единствено звезди бях виждал. Само преди това, да, тя от Шоти отнесе и това момче Росен Канафилов, като ти казвам, там маха нещо. Да. Се познаваха и оттам се бях познал с нея преди години и това. Иначе... Защото всяк им чувство, че всички се познават. Сега като ги гледах в Игри на волята, всеки познава некои... Тази година е трагедия, да. Това ще я кажа. Ти скачаш яко на тази година на предаването. Ами не знам доколко мога да се отпусна да си изкажа цялото мнение, но мисля, че много са пленавити всички. Така да го кажа... Участници ли? Еми, участници на първо място, участници са пренавити. Някакси всеки е намерил с кого да се подготви, всеки е намерил от кого да добие опит. А, това много правилно. Те са ходили при и тази... И не са естествени човек. Ходили са при стари участници. В моя сезон имаше някои човек, където са ходили, които бяха редили пъзели предварително, бяха тренирали и така нататък. Ама къде ги имат тия пъзели? Имат ги някои човека от стари сезони ги имат и си... Да ги взема и къде тайно, къде не си организират някакви тренировки и си правят. Аз много късно разбрах за това, вече като бях вътре, ако знаех, между другото, да и аз да науча тук. Да, да се подготвиш, да. Някои от нашите участници бяха. Ама този сезон половината са минали през това нещо. Значи първо има треньори за ОФП подготовка. Второ, всеки втори първо звъни на някой без значение дали като мен или като някой друг от сезона, опита социалната игра, но да е някакви съвети. Има някой път си първи приятели с някой, дето е бил вътре в някой сезон, да, и не по му разкаже всичко от до. И влизат много пренавити. Няма го естественото. Няма естествената реакция. По принцип, аз като бях вътре, повечето време вярвах, че това е реалност. В смисъл, ти си бил Big Brother, нали? Да. Знаеш горе пред камерите какво се случва. И въпреки, че знаеш кое е фалшиво, има една така част на мозъка, където почва да свиква с това нещо. Сел си някакъв сън. Да. И почваш да си вярваш, че сутринта ставаш и това си е твоя живот. И ти в твоя живот си имаш поведение, има хора, които очакват нещо от тебе. И забравяш лека полека за камерите. Това, да, което помниш, естествено, че това, което си ти,
ако ти много се изложиш, твоите роднини ще го отнесат. Това никога не съм го забравил. Нали? Да. Това винаги съм се го помнил в себе си, че ако много се изложа, моите роднини ще го отнесат. Дали? Да, само стопен, това, да. Само това остана, нали, винаги тук е една мисъл. Да. Там нататък аз забравих, че това е една игра. Забравих, че аз си го изживявах, отивам си на битка, това си моите хора, моето моментно семейство, опитвам се да е честно, искам да има правда като живота, да си има някакви общи истински права. Те се опитваха да изгонят през едно бе. Е, да, ама част от хората си ми бяха семейство до последно, нали? Сега Жоро, Пух, те си бяха много близки, може, даже и Звезди по едното време беше към нас, но тя направи ни глупости и обърка работата. Ама, нали, усещаш го така, с едно е реалност. А сегашните хора, те влизат в игра. Те този момент с тази забуда е, няма, разбираш, те ни попиват в това нещо. Но то това е бъдещето на това нещо, защото очевидно ще се подготвят за следващия сезон при предишните. Очевидно ще е все по-така. Не ми харесва на мен. Все по-игра. Реалити игра. Не ми харесва това бъдещето. А пък така да остава истинско, не знам. Гледам, че се беше ядосал за връщането на някой. Нещо в социалните се беше ядосал. Но... Хората виждат, че нещата не се върят по естествения път. Просто има хора, които заслужават да са там и просто, примерно, Цецо, пращат го. Ема това е част от играта. Ма не, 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 чакай, сега ще кажеш, то не е. Да. Всички битки, битката на капитанството и битката на учелниците или там, да, да, са, да, е една и съща. Тя е една и съща битка, тя е построена една и съща. И тя през цялото време горе в сезона беше комплексна битка. Отива Цецо, она битка е там, наредена е. Тя си е на пясъка. Да. Може отива Цецо. Цецо две седмици по-рано е бил на кръстове. Да. И се е представил трагично. Да, падна под първите. Нормално. Никой не може всичко да прави. Всеки има слабо място. Да. Место да е капитанската битка, се появяват кръстове. Да. Защо? Нали? Но е странно. Ха, ще не се бях сетил. И не е само това. Нали? Какво ти кажа? Цецо беше един от най-подготвените в този сезон. Да, беше доста подготвен Цецо. Много подготвен. Нали, му явно е трябвало да е още по-подготвен, да може да се прави с изометрията, но той си беше по-тежък и по-як. Изометрията е нещо, малко... което не мога на... Той не върви паралелно с силата и издържливостта. Тя да, по-скоро си пречи. За изометрията по-често е добре да си смек мускул, не тренирал и по-лек. И така, ма нещата не искам да давам сега пример, но ситуацията е така, че правила много няма. Те се изменят според ситуацията, грошовете струват всеки път различна цена. Да, един път 50, един път 100, един път 30. 300, един път 30. Някой път за 100 гроша се връщат в челници, някой път избиваш 5 човека и не отиваш. Да. Всеки път негативен вод, един плака накрая, с положителен вод влезе в игрите. Положителен вод до сега не е имал, няма дали видя. Да. Както беше само негативен, в един момент това, дайте не иска да обърнем един положителен вод да дадем. Да. Ама иначе, учето... щяха да се изпуснат, усетиха го, според мене, че той психически вече изчезва. Изгубиха брат му на Рълев в болки с корема, нали, проблеми за това, че не яде. И щеха да изпуснат и Румен, ако не бяха дали положителния вод, според мен, и нямаше да фанат повторение на Алекса от твоя сезон. Да се видят двамата влюбени. Най-важното, да, ние сме да гледаме любов там. И според мен нямаше, ако не го бяха направили положителен вод, нямаше да сванат Румен и Мудева в тази сбирка. Защото той ще скара още една седмица и нещо по някаква причина ще вече да се тръгне, по дали принцип, здравословно или такова. Румен беше и е много подготвен физически. Физически, зверски подготвен. Наистина. Това с тия пръчки е докачи с лекота, искам да кажа, който не го е провал. Да. Те я кръсиха тази цена, нещо аз забравих. Дец в едни дупки буташ пръчките и скатериш. Mm-hmm. Това е много трудно. Това е ужасно. Това е много трудно. Нали? А той го мина с лекота. Аз в една форма, ето вязах, може и да го мина, ама трудно. Той го мина с лекота. Страшна лекота. Нали? Много е подготвен, ела за подготовката, обаче психически зверски са органа. И оттам просто... Ема той имаше и условията да се поддаде психически. Сега, толкова време там на тия каманяци, брат, и да ходиш ти да береш, защото това техното не беше ловене. Те береха миди. До психика си е човек сега остая. Той плащ не е толкова страшен. Аз съм изкарвал два дена на него, намерих къде са мидите и си пълниме по един чувал скъсан, бяхме набарали мръсен и си варихме миди и си ядяхме. По-чук и изобщо е по-добре от на реката. Да. Хиляда пъти имаш право да влизаш в реката, в това в морето, докато да, реката там, не може да влизаш. Да. В морето си влизаш, къпиш си, пясъка си пада от тебе, да. По-топло е, защото камъница напичат денем, вечер излъчват, реката е лед, там е абсолютна сянка, да.
падаха до 6 градуса, температурите веднъж бяха паднали. 7 градуса, юни месец. 7 градуса, човек. Ма то няма слънце, бе. Да, то е дърво, бе, човек. Да, точно така. И страшен студ, тя земята е ледена. Цял ден комарите ядат. Да. Не можеш да видиш през глава, защото умираш от жега. Вечерта ти е студено. Да, и то не може да легнеш, как се събуждаш с ваната. Проблема на игрите, всеки ме пита как издържа гладен на реката. Значи, за тези, които не знаят, не глада, а безсънието и като цяло нервите те скапват. Психически се скапваш. Да. Няма нищо общо с глада. А глада? Глада ме не е малки проблем. Викаш най-малко. Не, ма, гладен си. Сваляш килограми. Ама е хубава страна на реката. Никъде не мирише на лошо, разбираш, никой не ходи по нужда и това ще я кажа, това ще я кажа. А на тия места, да, на реката, на това къде ходят по нужда, бе? Това е много народ в началото. Това си викам, това тия са осрали гората, бат. Кой си казва? Аз си мислех, че поне една химическа мода има на реката, нищо, на реката нищо не осираш. Няма какво, никой не ходи по голяма нужда. Никой не яде. Никой не ходи по голяма нужда там. Естина, на реката наистина си е тегъл. Тегава, но най-вече студено и снимаш много до късно. Нали, това мисля, че не е проблем да го кажа. Всеки знае, че едно реалити е свързано с снимачни моменти. Нали? Да. Няма как просто да си ходиш свободно и това нещо да се излъчи перфектно. Има си моменти, дето просто да дърпат настрани, ти трябва да се снимаш. Нали? Това нещо отнема време. Да. Снима се обяд, после се снимат тези синхрони, дето ме така сами. Това нещо отнема време, отнема време, отнема време, отнема време. И в един момент ти ходиш на битка, чакаш там на тази битка, тя свърши, пак чакаш, тук чакаш, там чакаш. И си лягаш един и половина. Али. И събуваш от студ в 4:30 при зора, точно се събуваш от студ. И ти спиш 3-4 часа, брат. Е, това ти, е, това се си поразвърш. Е, да. Това безсъние на реката, там е най-брутално. Защото на стопанството от време може да се скриш да дремеш един час на обяд, се добяд. Има дни, дет няма битка, да. Лягаш един и да спиш примерно 5-6-7-8 часа отгоре, направиш 15 часа този ден, заредиш се за 2-3 дена напред, наваксаш. Да, обаче на реката денем няма сън никакъв и вечер не ти остава време и е това безсъние на правилата със сифа и тогава пада психически и така нататък. Тъй, че там на това чистилище, където са, да ти кажа честно, не е чак толкова брутално. Една идея е по-добра от реката. Всеки казва, че това не е лошото място, ама... Не, така го продават на хората. Една идея е по-добра. Но... най-зле е реката. Кой какво да се говори, най-зле е реката. Доколко седат при вас да снимат? До много късно, ние имаме часовници, ама да, след полунощ. Пахни. А след това продължава ли социалната игра? Тие като си тръгнат. Ти си пребит човек. За някои хора продължава. За някои хора, особено на резиденция, се забавлявали много и след като приключи това. Нали? Да. Чувал съм истории някакви, но не мой, аз нямам. Аз лично вече съм приключил курса, нямам търпение да се свърша с всички някакви снимки. Представям си минаването от река в резиденция, брат. И лягането на нещо меко. Трудно да се го представиш, казвам ти. Това сигурно е най-големият кеф в живота ти, брат, защото в този момент друго няма в живота ти. И си като на облак. Там година ми беше много интересно. Другия ден се събуждаш рязко. Тък му се зарадваш и на другия игра в социалната игра с нови сили. Те пак там някои се пробуждат. Да, там започва. Да, е това е, че някои хора, аз това ги гледам. Седат си на реката, всичко върви окей, отиват там, наяждат се и става цирк. Защото там имат нужда от тебе. Значи аз като бях... Да. Значи ние отиваме на реката. Взели сме зори, така, били сме първо на този плащ, отиваме на реката. То въпросния Куков, аха, той беше капитан. Той не тръгна ли веднага? Аз го направих капитан по принцип. Да. Нарочно те даже очакват, че съм аз. Аз нарочно викам, аз към първи да кажа, викам гласувам за Куков. Куков. Те така ме гледат. И викат, еми, добре, що он за Куков, нали, ние за Куков. Защото аз го виждах, че той така не, че ще се блъска и ще се бори с мен до последно за това, да докаже, че... Вие не бяхте добри отношения. Е алфа, разбираш ли, аз такова му беше излъчването, че се доказва, че е алфа. Да. И аз викам ми като алфа, давай, давам ти път. И го пускам, разбираш, и викам, ти си. Пускам го напред. Става нашия човек капитан, минават там първите битки, вземаме зори. Съответно всички решения и битки, вече аз си ги управлявах, нищо, че той се води капитан, да. Там прашки работи, кое как, що аз си бях капитан на племето, реално към мене се обръщаха, ама го направих да си е лицето. Да. И отиваме на реката, ето първите залогаци, влизаме в реката в 11 вечерта. Всеки си представя човек, че отида на река, ти като ходиш за риба и цял живот съм ходил на походи, си отивам на обяд. Точно така, и си викаш, има няма под сумпа, си изкопаеш дупка, нещо си направиш. Измислиш, да. А вие отидете... Отиваме човек посред нож. Майк. Но това си представи, луната си свети така отгоре вече и ние пристигаме. Да. Студ.
И се настаняваме в чувалите под открито небе и лягаме. И ставаме сутринта, това ни е вече втори ден без храна, защото ние си изядахме боба първия ден и втория ден ядохме там някакви мидия, ама тия мидите не знаеш за кой знае колко. И реално това ни се явява трети ден без храна и Жорката вече, той е 60 кила, замалява от всякъде, пуха му е паднала кръвната захар. Ама пита така, искаш да помогна нещо, пък аз го знам, че жените ни го оставят да спи при нас, то още на... като бяхме на плажа, го изгониха до една скала да реве като мечка цяла вечер, защото хърка. И ние спяхме на кампа на 10 метра от водата, 20, да. Той спеше на 50 метра от нас до една скала, да, точно като мечка, човек. Обаче, този човек как издържа на студ, човек. Той не мога влив чувала до кръста. Мале, верно, да. Той чувала до тук. И отгоре по един потник застанал, само фърля едно горнище. Целия вода сутрин, да знаеш до плажа как пада. Той не е слана, какво са вода. Такова е като слана, е леко, да. Той е целия мокър човек, залепна от кола, обаче не го бърка. Бетон. Аз ако трябваш да спа сам като куче на тия камъни, ще да умра от студ. Наистина не знам как издържа, брутален. Та, аз го знам, че него навес не му трябва. Да. Той ляга и спи. Не го интересува къде е. И не го закачам. Аз парух. Обаче, въпросният капитан вика, пичове, аз съм на битка, днеска трябва почвам. Управите се, навеси, мен не ме интересува. И вие да строите. Дръпна се чувалчето и си легна на една полянка. И до там. И аз с 2-3 от момичета там си изгълбал камък и те разхвърляли такива стари дъски с смачкани пирони. Ама пирони смачкани до край, разбираш, не е да са там, смачкани пирони до край. Струщих си пръсти, човек. Ти с обал камък изправил си да избираеш пирони, такова чукане, такова дърпане. Ама не само аз, предсно и Елица, момичето и тя много се раздаде, Мирослава, Зори, Звезди, значи даваха всичко от себе си. Не само аз, ти имаха рани по ръцете, ама най-вече моето дърпане и чукане. Абе, целия се бяха тук изкърти от блъскане. Не знам дали го помниш, нашия навес Вая важи. Значи, не съм упърнал. Много се бях постарал, човек. Обаче навеса, еми те са имат на елон, някой ме дал на елон, да, защото... Имат, са намерили, а така, пък нашия си беше автентичен. Само от ни умрели да ски от треви и си беше стабилен, нямаше проблем. Оле, аз спал. Тогава се видя колко е капитан, защото ти какъв капитан си да не мислиш за племето ти. Цял ден си имаш там свободен да направиш навес, ти няма погледнеш кой какво ще легна си. И на реката всички много му обичат. Защото е къде, трябва ни капитан, трябва ни мъж, евала, момчето организирано, той е земеделец, знае как се прави навес, знае как се чука, знае как такова, нали, аз съм супер съм в този момент. Но добре, говоря на битките хубаво, така. И после като стигнахме до следващия етап, вече на ние им трябва на стопанствена резиденция и там почнаха панели. Това е скъпи, че като си на реката, слабите са ниско, разбираш, то, който мога да ги води, нужен си им и има уважение. Обаче като идиш на другото място и почват църковете. Ти как се почувства като започна тази социалната игра? Ти знаеш, че я има, обаче тя е много долна, брат. И сега като гледам тази социалната игра, мен това най-ма турмози, разбираш? Нечестността, не направо ме побърква. Ама точно това е, че аз го изживявах като нещо истинско, аз давах нещо от себе за тия хора, ни ги харесвах по-равно. Не казвам такова нещо. Не ги харесвах по-равно, но давах нещо от себе за почти всички, само толкова в ДНО не го харесвах, ама другите да кажем. То бързо си тръгна. И еми да, благодаря на мен. И като цяло, за мен беше шок, е това и така ще бях разочарован. Защото като стигнаме до тази резиденска станаха тези неща, ама те в момента май им покате от ден едно всеки си играе играта и те не го изживяват това. Аз го изживях така. Нали, бях такова и в един момент се обърнаха срещу мен някои хора, ме прецакаха зверски. И се почувствах предарен, нали, ма като живота предарен се почувствах. Това ще я кажа, почувства ли, че е така в живота, брат? Че после като приключат игрите, си научил нещо вече за човешкото същество. Като излезеш от игрите, вече да гледаш така на хората, абе, знам. Абе, честно казано, аз много неща си ги очаквах, но за себе си много неща научих. Защото вътре наистина си сам и наистина всеки ден почваш от нулата, деца века, и си доста беззащитен, защото нищо не зависи от тебе. Осъзнаваш как... Защото в живота имаш едно друго такова самочувствие, че все пак винаги може да дигнеш глава, а там малко не е така, там малко се сумяваш, там малко има един нацист, дето... И си сам. Само с главата си, което е най-гадно. Това вечер мога да убия, брат, главата ти. Там научих много неща за себе си и между другото изключително съм благодарен. И даже ми е малко ме е жал за сегащите, че те няма да получат този опит същия. Защото да не го получат? Защото те не го изживяват толкова автентично. Ей, не знаме, още не сме ги питали. Какво е като приключите игрите, ти си вкъщи, копали и гледаш?
още веднъж го изживяваш. Всичко. Всяка една реплика. Особено пък тия синхрони, където се дават, дето не си знаел кой кой е казал за тебе. Това как се изживява, човек. Бях писал на колко види път, бях го наредил във Viber, закани, бях на морето, идвам. Хем знаеш, че е минал, знаеш, че сте изчистили отношенията, че е приключило, нали? Айде, остай куков. Не, не сме приключили отношенията. Не сме изчистили отношенията. Аз имам хора от моя сезон, които не понасям и до днес. Верно. Да, да, да. Аз, примерно, моя сезон Big Brother не съм го гледал и до днес. Маляко го изгледаш и живееш някакви работи. Не, копля, няма го гледам, защото с някои хора, сега сме си приятели. Тогава вероятно имало период, в който те са били такива, тото да го духа, аз съм бил такъв, тото да го духа, и сме го казали, разбираш, и мислили сме го. Обаче минала сезона, излезнали сме, срещнал ни е живота на друго място, станали сме си близки. И не искам да го гледам, сега съм такъв, ето, ето, даже аз ти повярвах, но ти си бил гъс, нали? Не искам да го гледам, защото това ще ме изяде. Абе, тогава веднага на момента, ако го беше изгледал, ще да е добре. Все пак ще да получи още една доза информация за тия хора, дето в живота ще се знаеш какво си представляват. Сигурно, да, сигурно. Но сега да го гледаш би било грешка. Ако част от тия хора вече си ги приел за твои, сега би било грешка. Вече хора, които там не са ми били близки, но, и честно ти кажа, аз толкова реално го изживях, даже да е малко. Го гледаш и го изживяваш ли, бе? Даже да е глуповато, аз наистина хората, които вътре са ми направили лоши впечатления, които съм разочаровали, до ден днешен не са мои хора. Не мога тази граница да си кажа, това е било там за предаването. Да, трудно е. За мен, защото аз вътре бях този, който съм. За мен тия хора, това, което са им показали там, са това, което са. Това е много трудно. Нарциси, изроди, клоуни, каталекса, това толкова фалшив. То цял ден едно лице, после друго лице пред камерите, толкова фалшив. На нас се извиня. Ама защото си видял камерите? Сега си ги видял, тогава знаеш ли, че така ще имаш такава представа за него? Аз много говорих, ама нещо са виждал от хората навънка, разбираш, аз много неща изпоказвах. Не случайно моят лаптоп го няма. Това ще го кажа, само защото мен твоя лаптоп, когато си тръгваш ли? Моя лаптоп го няма, аз много хубави неща казах. Казах кой кога ще отпадне, казах кой с кого играе, казах кой какъв е. Много, много стабилен лаптоп. Дето после, като излязоха хората отвътре, са ми звънили, дето съм бил от преданието, дето съм бил от племето, дето сме били врагове и лаптопа така, така сме го обсъждали. Аз беше силен, силен. Обаче го няма. Не случайно. Ски, какво нещо, брат? Даже, мен дори не ми направи впечатление, че лаптопа това е идеята. Просто... И ти не си го видя? Аз много... Отхвърлям го много като победител, нашия победител, и в лаптопа много хубаво наредих какво представлява и... Просто явно образът ми е твърде важен за хората пред телевизорите и това мнение някой не е искал да се разпространява. Добре, много ти се сърдеха и жените много ти скачаха, защото ти каза, абе, вижте какво, трябва да играем така играта и не ми се сърдете, че ще играем така. Така че като се съберат Телица и Алекса да могат ние да имаме някаква отпора, нали? Да мога някак да реагираме, защото вие ставате едно, двамата ставате едно. И той ще дойде с много грошове оттам. Нали? И всички бяха сърдити и аз тогава гледам това и викам, бе, вие какво ви става, защото сърдите, наистина не разбирате, че това е, това е правилната даже стъпка. Даже виж какво се случи, аз си бях дал шанс. А сега сезона е само с такива двойки. Ти как ще оцелеш ти в този сезон? Ти ще си тотално изнервен постоянно. Еми, за мен... Ще да е супер нечесто и нелепо, разбираш, за мен на такива места са ходи сам. Това е супер нелогично човек да влизат двойки вътре. Ако влязат двойки, да, хората, които са посами, трябва да срещу тях. Те нямат друг избор. Те сам да, това на което ти най-много наблегна преди малко беше сам със себе си и твоите мисли. Нали така? Това е най-тежко, нали така? Да. Е да, ама те не са сами. Те са все едно вътре с такъв жокер, че играта не е честна. И няма година, как да го оставиш това да е така. Миналата година един имаше такъв жокер и. Как, колко, и каква силна карта беше? Силна карта. А тази година, там почти всички, не знам всички ли. Еми, да, доста, 6 двойки ли са, 5 двойки ли са. Факт обаче, че е интересно. На мен ми го направи много интересно това с тия двойки. Стана ми наистина много интересно. Особено като ги разделиха като такова, нали. Та постоянна драма, сега вече тя е реалити драма, така ще съберат ли няма, нали. Това е турски сериал, обаче... Те са най-готината двойка. Много ми допадат. Какво значи това? Е, майката толкова дива. Дива е. През по-голямата част от времето направо едва я гледам пред екрана, но между другото сега вече накрая... Сега вече почна да става някак се взе да оляга. А Дени, тя е топ, между другото е много подготвена. Много е подготвена. Това е точната жена за игра за на волята. Нали? Няма мускул да тежи. Психика, няма... издръжливост. Брутална е, няма, ма тук е мръсно, ма там е гадно, върви като перде на всякъде мачка. Но, ай, Искев, как каза на майка си, масъм с Мартин. Думе си седи и се чуди сега как да кажат, да, там е, нали, такова. А как я блъскаме нареден? Точно така ще.
Ма аз съм с Мартин, аз играл с Мартин. И тя така, какво? Викам, кобра е кръвното в тавана. Абе, знаеш какво? Аз познавам Митко Биц. Да. Левтеров. Да. В игрите. Беше ми много странно това Левтеров. Даже не знаех, че се казва така. Бяхте навсякъде постоянно. Беше много интересен човек. И аз викам, тия пък, какво им стана? Всичките са като... Движете се в един пакет. Арена ресторант, арена дискотека в Eleven на Чалга. Скандал са другата вечер, ма няма да идем. Живем бате на Чалга. Аре бате на Чалга. Точно така беше. Или, бяхте като пакет и аз викам, понеже се развиваше предаването през това време, викам, ти е по-най-миролюбивия сезон, бате. Всички са си гаджета, всички ход заедно. Е, после да обаче защо? Не излезна така. Не, не знае защо до някъде. Ми предполагам, че... Тежките времена сближават. Смисъл, изкарали сме един и същ зор. Да, това ще е така. Предполагам, че изживяването, понеже аз и ти сме набори, които са пропуснали казармата. Това е вид... казарма, брат. В смисъл, дърпали сте се такова, нали? Да. Обаче накрая сте... По някои неща едно... е много прилична казарма, прав си. Да, едно сте накрая и затова... Ей, това да не мога да бъдеш, да нямаш думата да си... Да. Да трябва да се смирим в определени моменти и не са да нямаш избор. Точно това е нещо в казармата на времето е пречупвало много мъже и ги е направил хора. Малко променя някои неща в тебе, отключва някои положителни неща. Така. Та това не е сполучило най-вероятно и с голяма част от тях, значи аз съм отписал само 4-5 човека горе от сезона. Останалите голямо уважение си имаме и мисля, че заслужават уважението ми. И добре да е като видиш, че казвате нещо шит. Един за друг, сте там заедно. Повечето хора много добре го приемат и е много забавно, ама между другото аз... Ама аз имах проблеми само с едни и същи хора, разбираш. Да, дето... ясно, че е. При мен нямаше какво, а другите имаха такива моменти малко по-кофти, защото... Е, що така каза за мен, бе? Имаш такива ситуации. Е, това е трябвало, брат, да го снимате, как вие си реагирате на собствените предания и на коментари след битките. А то с ката. Абе, мани им скри шапките с това. Видя ли? Да. Еми, аз го подкрепям. Еми, тя не беше избор. Не знам дали го подкрепям или не, какво значи подкрепям. Но не съм бил в тази ситуация, за да знам. Ами, това, но което тя... много хора не знаете, че там психическия турмоз е вървял делонощно. Тя мани, между другото, не е лесна за сломяване. Така изглежда с тежен характер и е намерила решение, което беше доста интересно да се гледа. Беше интересно за гледане, точно така. Да. За гледане беше много интересно. А тази година в този сезон дадоха кадър на Гатио и там на някои, които си говорят на поляната горе, където сега са да, тия. И видях, че с бусове ги карат от територия на територия. Да, показаха ги бусовете вече, да. Човек много се пътува. До реката се пътуваш един час. Коя е тази река? По тамо ли е? Коя е тази река? Тя всеки път различна, до нашата беше един час. Тегало е, не, тегало това губиш битката. Отиваш на реката. След тая номинационната битка, губиш първа номинационна, отиваш на реката, пристигаш по никое време на реката. Говори си малко. И отивате на съвета, ма съвета е където е битката, радаш. И ви връщаш. И пак се връщаш. И после оттам пак се връщаш на реката. И ако има време, спиш, евентуално. То само возене. Как се мести храна от онова горе? От резиденцията на реката. Ами... Къде са им тия багажи? Къде са тия дрехи? Виж сега, багажи. Защото аз не виждам как иначе да го пренесеш. Багажите там, одеждите и така нататък, те са си в резиденцията, там стоят, тази сграда, която е на резиденцията. Ма на цялото, на всичките племена, защото като дуете, са извадат вашите... Предполагам, някакъв гараж, да, някъде са струпани. Да. И те си връчват твоите. Но този багаж никъде не пътува. Този багаж пътува от мазето до твоята стая. Точно и обратно. Да. А всякъде си пътува една грозна смешна раница. Тя си е залепена за тебе и ти си бръмчиш с нея. И по принцип много хора се опитват явно да вкарат някакви неща в тия раница. Обаче тези раници те се преджопват. Постоянно. В момента, в който се качиш в буса, се транспортираш и оставиш там. И стоиш от буса, тя се преджопва. На мен са ми изхвърли джанките. Смисъл, джанките съм си ги брал. Аре. От реката. Да. Не, брал съм ги от стопанството. Да. Ама са джангурки. Да, бе, да. В шише. Да. Връщам се, джанките се ми сипали на земята пред буса. Няма джанки за тебе, бат. Отиваш на реката, там си береш. Да. И аз си ги събрах, си ги взярах от земята, ама въпросът е, че ето такава степен. Аз лично не знам как се скрили нещо. Телефон, ние... бе, брат. Значи аз по принцип много, бях против криенето. Значи имало е шансове да се открадни хляб. Ама имало е шансове, като във всички племена имало е шансове при нас да се откраднем хляб от някъде. Нали? Има хора все пак някакви около нас, това е ясно. Да. Екип. Имало е възможност да се открадни хляб. Нали, чувал съм стари сезони, имало хора се крадяли цигари и са пушили и са бягали и те ги гонят, оля пуши и бяга, нали казваме имена. Нали, всеки по принцип се гледа муфти нещо. Ама да. Честно казвам, на мен винаги ме е било много гузно. За мен идеята е, като си там, ти отиваш да премериш
сили с тези участи и с тези, които са били преди тебе и с тези, да, които са след тебе. Аз искам честна игра. За да, бе, но виж сега. Сега, тебе не са те хванали. В това сега е лесно да го кажеш. Е, нямаш как да ме хванат. Аз съм крал, да, прямо от едно куче само веднъж. Да. Едно куче домъкна от някаква една турба с един краешник и 3-4 фили хляб и като се оплаши го поразпиля, обаче беше наръфал едната филия. И изпразихме турбата, от земята си я взехме и едната филия, даже те беше гризал, и щупиме през половината, където е гризал. Да. И си изядохме, човек. Такова е положението. Добре, бе, тия оператори там, като ви гледат копале, че гоните куче да му вземете яденето. Не ми става жалба. Няма, е, ли, те... няма ли случайно да си вземе един дюнер и случайно да го изпущи някъде? Няма, човек. Аз няма държа, аз ако съм оператор, малим ти ма етап. Но като снимаме при тото голямото в залите, моите оператори са операторите от Игри на волята. Да. Да. И Пепо, и Каспар, и всичките там, които са, нали, ти ги познаваш очевидно. Не, не всичките. Всяко племе си има по двама и там, да, още един-двама, трима такъв... ще са между. Не, той Пепо, той сега мисля, че е асистент режисьор. Да, там. А се тая, се тая. Ай, брат, фърли малко ядане на тия, бе. Как ще... Аз няма го издържа. Аз ако съм оператор там и ви гледам копале как ги берете тия джанки и ги ръпате и тако. Все в един ден ще си взема един сника си, случайно ще го изпусна на реката и значи... падне батерията на камерата. Нали? Таки, яш, бе, копале, яш, не, не, яш и сникърс. Държат, те знаят, че нали да искат магията да заснемат и тя магията е в това. Каква магия, такъв, това тип, е ужасно. Такъв тип неща, според аз не ги одобрявам, не мисля, че има смисъл. Отиваш се бориш, да, да, как, да, как си, ти видя ли колко ядане са пренесли? Мисъл, ти видя ли какво извадиха? Те, ако питаш мен това, което са го извадили мисъл, там, тикви, те са го извадили от... Тия тикви карпузи, аз си ги ядях направо там, не виждам за какво са ги носили с тях. Може би си ги набарали са скрити някъде и ги занесоха. Да, по-скоро някъде са. Значи... Ама аз говоря за барчетата и за тия всичките неща, които бяха изнесли от... Е, не знаме това как става. Е, това как става. Иначе Дини съм ял. Нямах право, ама Дини съм ял. Да. Дини пъпеше съм ял. Домати и краставици аз не виждах смисъл да ги крада изобщо и не съм ги барал. Да. Обаче круши, смокини, Дини пъпеше съм ял. Знам, според мен, според мен са ги хванали отдавна. И са ги оставили да... Да се натрупа всичко наведнъж. Да. И са прибирали пликчетата. Аз даже си мисля, че ако не беше телефона, може да ви трябва да ги спестете, ама то телефон. Не, телефона, просто обратна, да, играта, човек. Това, да, беше Макс. Ема тя каза жената, че е имала някакви там а нещо как е внесен впредит, този ама... телефон? Защо? Е, това как става? Това, не знам. Как са внесен този телефон? Много шантаво. Но според мен е... Според мен екипа е знаел отдавна. И са ги оставили да са на трупа, за да го имат като ситуация, mm-hmm, която да използват за предаването. А, много ми се искаше да дойде някой от продуцентите на това предаване. Аз звънях. Нали, ама са, те в момента още го монтират. Деца, хората го гледат, но те още монтират. Но исках... Некой... След това се получи ситуацията с храната, но исках... Тогава исках някой да дойде да ми разкаже как работи игрите, откъде са го взели, от коя държава. Нали... От Десафил. Да, да, Десафил, аз виждам там логото. Откъде са го взели, как са... Те ходят, нали, в чужбина да ги обучават, как са ги обучили. Механиката на самото предаване ми е много интересна и исках да дойде някой продуцент да дойде да ми разкаже. Примерно, стигнахме, еди коя си година решихме да го правим, игрите ги правим така, то го правим. Интересно, ще да. Си, да, и беше интересно. Ако почнеш от първи сезон нагоре да гледаш го, страшно зверско изграждане. Това в момента е най-гледаното нещо, брат. Когато няма Ергена. Да, то Ергена май печели по точки. Не знам дали печели, то там, там разликата ще е някаква много минимална, но няма никакво значение. На същата продукция май горе да откача. И просто много искам да дойда някой и да го питам. Въпреки че предполагам, няма да ми каже дали са ги хванали, са ги оставили, са на трупа. Абе, чакай, ти казах, че баща ти ли е идвал на игрите да гледа? От Балира? С бинокъл на отсрещния... Но гледал ли е верно? Гледал е всичко. Знаеш каква е история? Сега като знам за баща ти... Абе, знаеш каква е история? Къде ти ми разказа? Той има един разбирам, кемпер. Разбирам, че ще дойде врат да гледа. Сега той е брутален, има един кемпер. Дошъл с кемпера. И нашия човек мисля, е настанил се, взел се едно колелце, там някакъв мабрега е на 1 км в правил не сигурно, обаче да, купил специални бинокли работи, наспозиционирал ги, да, и си гледа от до всичко. Е, вълнува се човек. Обаче една вечер тръгнал да ходи по нужда и като се препънал през едни работи и се струшил кака. Обаче той не знае, че струшил кака. Препънал се, изпукал този крак, поправил и каваци за малко да падне и надолу в... Аре. Към морето някакви скали. Аз точно не отидох да видя къде е мястото. И се досурва обратно до буса. Обаче човека тази седмица ще я гледа. Как се казва баща ти?
Милко. Милко! Какво правиш, бе? Той е решил, че ще гледа. Ти човека си страхотен. Е там. Страхотен. Аз имам ли състезание, той е там, разбираш. Човека е решил, че ще е там. Да. И мас... няма да. Задна. И с чупения крак, обаче кръка са подува. Обаче няма проблем. Нашия човек вече не може да се за от буса. Не. Само в буса, продатата отворена и от седалката на буса. Там яде, там, вика, кой гледа да ни ям много-много, да ни пие тесно, за да не става да ходя в туалета, защото не мога хоря. Не мога да. И вика, стоя гладен и жерен и аз къд вас, и той е на реката. Казвам, че кемп има там. На младините на баща ми, къмаш такова предаване, ще да избие рибата. Да, няма такъв, разбираш ли? От пението на песни до физическата подготовка, до психическата подготовка, номер едно. И накрая отишил там. И глед... 4 дена стоял, 3-4 дена стоял с чупен крак. Ял по-малко, пил по-малко и вече на края на седмицата тръгна да се прибира. Десния крак мисля, че е изкъртил, не мога и едва кара. Тя тоя бус с този крак, газ, спирачка. Един жесток. Полицай е тръгнал да го спира, не мога да си спирачка, кръка ще чупен, ще с гази полицая. Чичо Милко, жесток си, ти си жесток. Мани, после едва ли тома я, то човека с чупения крак, после продължил да полива помпи-момпи там, нали, който знаем, някакъв да, Емпатиумова да, градина. Да, човека да. Колко по нивата, викал, приятели му помагат, спайтерите стъпва там с шини. Ама дей да види сина. Хори бачка глед, с този крак и пак се връща с чупения крак, пак идва, продължава да гледа, разбираш ли? Само, че вече с шина и ербаб, няма проблем, да, не го събаря нищо. И аз хора там, човеки се блъскам за нищо, нали, докато баща ми се мъчи и живея някакви годи работи. Леле, майко мило. И така. Значи това е истинска история, бе. Е, как бе? Мислих си, че не. Мислих си, че е пак от тия драсканици. Не, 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 всичко от себе се беше дал. Чеш човека да е максимално близо да ме подкрепи. Да. Глед, какво неше. Добре, бе, не е ли? Не ли, да, аз ако съм, аз чах, ако моя си не там, аз чах да проследя и камиона да видя къде ги карат. Да видя буса, хи на реката, разбираш. Да, обаче много добре, че, за не знам, добре, че не е трябвало да прави нищо. Да. Да прави. Въпросът е, че добре, че съм го видял. Казвам честно, в така да, толкова разклати на психика си, че ако видиш някой толкова близък човек, общо взето шанса да им теглиш една майна и да точно тръгнеш като булдозер към него е огромно. Да. Така че аз много се радвам, че до там не е стигнал да ми извика от някъде, защото... Тръгнеш като булдозер. Аз си мислех даже с Куков там на, това, на масата на стопанството. Аз си викаме, е сега ще стане боя. Е, сега викам стана... Бях готов да го захайпа за съдната артерия, разбираш. На косъм бях, ама... Аз бях такъв, не, не. Не, той е майката. Е, сега стана. Е, откъм дойде. Значи ти издържава купле. Издържава. Голяма залога. Голяма залога. Голяма залога. А там не ви позволява да се шамарите. О, не. Това никаква агресия. Ема нали няма камери по някое време? Виж, ние в Big Brother имаше постоянно камери, беше. Да, при вас е било по-брутално. Нещо друго, че аз се изпуснах един път направо, че не издържах аз. Но... Не, аз стърпях се, ама трудно беше. Не случайно се преместих леглото от тази стая там, да не го гледам, да не го душа по някое време. Абе, не беше в час. Той не едеше от храната. Ставаше нос, си ми изяжда нашите дажби, правеше някакви работи, дето потресаваш беше. Кажи ми след игрите. След игрите излизаш генче от игрите, копале. Промяна, суич. Какво се случва с тебе, с хората? Абе, странно посреща... беше. Точно така. Странно беше много. Разкажи ми. Нали, ами... Деца вика, вече мога одиеш и на ресторант и е различно усещането. Аз помня да се случи при мен. Всичко е много различно. Бе. Всяко твое действие вече е много различно. По друг начин се гледа. Всички почват да тълкуват, да разсъждават. Да... Но е... Така семейството. Но е... Да. Това е приятелката ми там. Годиницата ми всъщност. Трябва на мен. И тук са брат и... Така, цялата основната част от родата. Това да не е глас, си излезна? Не, не, това или е някакво друго сбирка. Това е по-скорошно, да, от тази зима. Разкажи ми за това нещо, мами, разкажи хубаво, защото казвам ти, всяка година от игрите излизат нови 20 известни личности, които смятат, че само до игрите е. Не, има един вид социална игра, дето продължава и после. Ами, най-просто, така мога да го обясня накратко в началото, по-ще давам примери. Значи, аз съм от малък град. Като това малък град, аз съм си някаква личност. Нали, покрай себе си, покрай баща ми, нали, винаги съм бил добър спортист, после съм тренал и други спортове и насякъде съм бил деца, правилно, както има протести, се явявам и като цяло. Да, и това, като цяло хората, в
малкият град се ме познават. Баща ми го познава всички на времето, сега горе всички познават и мен. И аз малкият град съм свикнал. Тим до магазина. Здрасти, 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 торет на Ристок, той е на входа, са ми приятелки, всички оттам, отивам до станцията, как се братле, това малко там, отивам да тренирам, фитнес с всички хора, да ги познавам, отивам и къде ще ги познавам. Юме, това стана София, разбираш ли? Сега вече където да отида, даже и във Враца, отивам във Враца на фитнес, братле, как си, гена, какво става? Да. Това, което се случи всъщност е, защото някои хора те нямат толкова широк, широк социален кръг никога в живота си, изведнъж става много голям. А моя поначало беше много голям. Аз примерно като празнувам Велик ден, събирам 120 човека на вилата. Аре, бе. На рождения ден събирам 120 човека. То ден верно е велик, бе. 120 човека. Да, вземаме две ягнета, каня абсолютно всички хора в казателите си. Аре, бе. Деци бранчим, защото аз се виждам с всеки хора, защото се занимавам с различни неща. Едните са ми приятели от земеделство, другите от фитнес, трети от нещо друго, четвърти спорт, пети, така, така, с някой ходим на поход. С други ходим на Airsoft, често ходим на ралита, всеки си имаме някаква компания, различни хобита и в един момент като взема да каня, те стават 110-20 човека. И реално аз съм свикнал да имам много широк социален кръг. И в моя си град това беше нормално. Като идя в София, познавам някакви хора и даже как станат малко повече и ми ставаше такова гочено. А сега? А сега? Значи веднага като излявал в тигрите, значи не ми се вярваше, карам си колата за... Става леко задръстване, колите намалят и прозорците се свалят. Да. Движение се свалят прозорците, ти си го изживява това, предполагам. Почват да ми говорят човек от движение в колите. А като слезнеш вънка, ти имам в... Ти сигурно по-мало не ходиш. Аз тогава си позволих някакъв път да ходя на мол. Разбра. Те спре една жена с детенцето, почнат да те снимат, оттам идват още 2, 3, 5, 10, 15. Опушни си край. И не мога да стигнеш до никъде. Ти си тръгнал за някъде и оставаш там. Да, да. Има чар. Не това, казвам, има, че е неприятно. Не, има чар. Разкошно е. Да, особено като виждаш, че се радват. Че зарадваш, че успяваш да ги зарадваш. Да. Е много приятно. Особено от децата. Имаше някои деца, които... Това е най-хубавата част. Най-големият ми късмет, така, дето най-зарежащо, някои родители се обърнаха към мене с желание да мотивирам децата им. Кой за спорт, кой някакви болни деца се е налагало за някакви неща. Е, това ми е било най-зарежащо. Да, кой съм аз? Откъде съм тръгнал? Какво представлявам? Аз съм уидол на това дете, разбираш? Що се е случило? Нали, благодарение на това предание, което да, благодарен съм им, защото аз ги храня малко, но истината, че те много са ми дали. Въпреки всичко. Затова подпитах. Дали са ми много, нали? Не съм съгласен с някои неща, но ева на самото предание, дали са ми много. Та, кой съм аз? Никой в един момент идват някакви хора към тебе и аз реално помагам. Виждам това дете как се радва, отива на състезание, праща ми се това кадри, детето ми праща на мен то нещо следи записал. Ти връзка, да. Това е уникално, човек. По един различен начин, защото това е по-друго вече. Това не е точно само социалния кръг. Ами това е вече не си нещо като идол за някой и мога да му помогнеш да му подобриш живота, да му дариш някаква правилна посока. Е, мой да му повлияеш негативно, ако си простак и не внимаваш какво говориш, но нали, въпросът е, че имаш тази власт, получаваш тази власт, нали, да имаш възможност да бъдеш полезен. Аз и думата, че да се един чуе. Един нов лост сред всички лостове, като имаш. Mm. Се появява един нов лост. Хлъзгъв, но се появява. Ето, моя вече доста така са посмали, нали, успокоиха се нещата. Рязко се променят, нали? Не е също. Късет игрите в началото беше някакъв зверски бум. Сега вече са по-спокойни нещата. В началото беше гена от 20 метра, от 50 метра. На летището си съм да пикая някъде страни, спират бусове, почват да говорят. Да. Нали? Беше такъв един момент. После вече сега първо, ти си ми познат от някъде, купа е къде, гледа, бе? Къде бе? И почва сега, ти си викал черпан. Там съм то виждал. Ама брат, не съм хуч. Не, има някакви пияни. Да, идва сега. А не иде да му кажеш, във фигуришка си ме гледал. Да, не иде, не иде. Ти си вика, и аз си вика, не знам, чакай. Пияните са по-нагли, идва някой пиян и почва съвсем нагло. Разбираш, аз те познавам, вика. Ти като си якичък, не искат ли да те пробват? Не, между другото. Рядко ми се случва. Я да пробвам те. Колко си бил в игрите, Генчо? Между другото, не ми се е случвало. Та селения, между другото, не ми се е случвало. Аз бях един да се пробва на Кобрат Полеве, брат. Бях такъв, копа, ти си тотален самоубиец. Нали, между другото, точно самоубиец. Там реално, ако влезе един чист удар, влезе ще го убие. Или има такива хора, като брат Полев, Дани Илиев, не знам дали следиш ти неща. Жоро Валентин, какъв са прош? Какъв са прош, бе? Абе, сей си на газа, радвай се за успехите на тия момчета.
И тако, и затова сега те питам, те, ти си бил в игрите, яки чек си, викам, сигурно някой сега пробва. Одил си и по Враца, ние там няма и там оголател. Знаеш какво? Нека спрош. Не, то по посрещане има във Враца човек, направо ни вярвах. Готини са. Готини, сериозни момчета, големи по залата, дойдоха, подават ръка, кефят сая, братле, жена ми ти е голяма фенка, дай тук ще се снимаме. Всеки си ларш. Не, между другото, не може би такъв образ съм изградил в игрите, обаче няма го. Човешки, не, има човешки образ, брат. Има човешки образ, защото не знам, това се чуда и на хората, които в момента много жънат в социалната игра. Свикам, добре, като излезнеш, нали знаеш, че винаги ще има едно такова. Са, знае, че тук е този, може или тази, или този, нали, сега да не обиждам полове. Като се държиш така, вътре ще очакват цял живот да си такъв. Това ти казвам, да. А и сега виж, че ги разделиха мъже, жени. Та, беше ли ти странно това, като го видя? Мен беше много странно. Разделиха го и аз викам, а сега да видим. Сега какво? Ти как реагира на това разделение? Еми, знаех, че има два варианта. Единият вариант беше да стане много различно, интересно, актуално, да дигне много рейтинга, което до голяма степен стана. Обаче то носи един проблем със себе си. Не можеш да даваш, така да се каже, едни и същи битки на две толкова различни племена. В смисъл, няма как битката да е толкова интересна и зрелищна, когато едното племя е само жените, само мъже. Нали? За да е честно, трябва много да се подбира битката, да е някаква, която... Е, това нещо според мен пречеше на самите битки да бъдат достатъчно атрактивни до едно положение. После даваха някакви битки, които жените нямаха никакъв шанс с тях, после пък мъжите нямаха шанс. Нали? Е, това е тъпото. Че отборно, като се сблъскат двете племена, ако едното е само жените, е само мъже, не сещаш, че много е трудно да намериш средата, да, където е честно и за двата отбора. И това нещо ме притесняваше, че за да бъде честно, защото те се поставят, сега предполагам продуцентите, нали? Ще трябва много да избират, ама тя не е една битка, бе, човек. Те имаха четири битки преди да стигнат до някакво сливане. Ей, това нищо не знае дали няма изиграе лош шега и да трябва да гледаме някакви нелепости на терена. Може би пък беше направено, за да поставят най-накрая темата, която постоянно се говореше в предишните сезони, че като има повече мъже, гонят жените, като има повече жени, гледат да гонят мъжете. Нали? Може би беше крайно време да се постави това тази тема. Това се видя. Ето, щом искате да сте само мъже, едви само мъже. Какво правим на пъзела? Дохаст. Нали? Искате да сте само жени. Ето, само жени. Какво правим на големите битки? Дохаст. Нали, и да го покажат на аудиторията, че всъщност красотата в това е точно като сме умешани. Точно мъжете, така, жените, двойките, да сме заедно. Нали, това е. Може би беше тема, която трябваше вече да бъде поставена. Най-силното племе е смесеното. Естествено, защото има страшно много места, където един човек трябва да бъде носен и той да прави нещо. Ако не беше така, нямаше и Господ да ни изпрати смесени, бе, бате. Но когато става въпрос за група срещу група, но според мен трябва да има победител мъж, победител жена. Трябва време, искаш да кажеш да има жена или е време да се направи победител мъж и победител жена, да има два победителя. Да има двама победителя. Един мъж и една жена. Само тогава вече съвсем спокойно ще могат всички неща да бъдат честни и истински според мен. А може ли на финала да има две битки? За мъжа да има мъжка битка, за жената да има женска битка и който от двамата си приключи собствената игра, той да е истинския победител. Защото, както кажеш ти, ако дадат по-мъжка битка на финала, жената ще е трудно. Ако дадат женска битка на финала, изометрията битка са право пропорционално честни. Еми, не знам, също нещо е какъв победител си, ако и ти си победител и Мания победител и Генчо победител. Какъв победител си ти? Никакъв. Е, как си направил сезон само за жени и сезон само за мъже? Не, като не, аз доколкото знам, някъде го има това, като пример. Играят да има... жени, има си победителка жена и победител мъж. Но това са два сезона вървящи паралелно. Нали? Не знам, в момента с тебе гадаваме и разсъждаваме, нали, на глас. Ми, смятам, че в игрите просто някакси няма как да има битка, която да е комплексна, честно комплексна, не да е с засилени страни, да бъде честно комплексна, да има нормално поле, нормално това, нормално сила, нормално така, така, и тя да може спечелена от жена. Не може. Трябва наистина силните мъже като Цецо да изчезнат по някакви странни причини от предаването, за да може да спечели прямо жена. Няма как иначе, ако стоят, ако всички битки са окей, не могат жените да победят. Е, сега, примерно, Дени е много добра, сигурно е по-комплексна от мен. Примерно, мен специално има шанс да ме бие, ако имаме битка, която е супер комплексна. Ама аз съм много комплексен мъж, аз съм силен в някои неща, имам слаби страни. Примерно, Гого, Фифо, Цецо, Жоро от моето племя, където беше. Един комплексен мъж, който е до 70-75 кг, няма как една битка да има всичко в нея, от всичко да има и жената да победи. Така жена няма. Да, и ти все пак не ми казвай, сега като си Генчо от игрите, в Харман ли, какво е усещането към теб там? Сега, например, и правите протести.
В момента има протести. Сега ще ми кажеш за какво. Разчитат ли на теб ти да дойдеш, защото си по-известния в града, ами... който да даде малко посока, гласност, смелост на хората в града и защо са протестите? Ами, не бих казал, че без мен няма да се справят или че съм някакъв супер важен и че някой е дошъл да ме моли да участвам и да ме поставя в някаква длъжност. Те са мои приятели, организаторите. На протеста? На протеста, okay. Организаторите са мои приятели. Обаче проблема е общ. Нали, той въобще не е техен. Проблема е на абсолютно всички млади хора в нашия град, особено на жените и децата. Кажи ми за какво става въпрос. Става въпрос за това, че ние имаме бежански лагер. Който лагер е от свободен тип. И вътре живеят на моменти по 2-3 хиляди души. Не искам да давам точни цифри и да ни кажа някоя глупост, обаче със сигурност са хиляди. На моменти. На моменти стават 200-300-600, на моменти са хиляди. Той е в бившен хармонийска казарма. Тая казарма се намира точно в тая част на града, където някога беше център. Откакто този лагер е там, да. Центъра е заличен. Центъра лека поле хората го отписаха. Самият център се изнесе нагоре, фалираха заведенията там повечето в този регион. Хората спряха да ходят в този парк там. Просто го отписаха. Центъра, пощара на града, който в момента му са прави ремонт по някакъв европроект за милиони, то е отписан. Хората ходят там само като ходят до общината, защото трябва да е до общината. Но никой по тези заведения там не сяда, не стои. Ние като деца, като ученици се прекарвахме там. Между часите, разбираш, беше център. Сега е мъртвило. Обаче те се разрастват. И хората все повече и по-смело и по-смело, той от 10 години го има този лагер. Сега положението е такова. Толкова години ли минаха от това, бе? Да. Има два парка. Единия парк е точно до тях. Ма какво правят? Какъв е проблема да ходят? Няма лошо да ходят. Ама няма лошо, ако имат някакъв вечерен час. Обаче те са денонощно там, подсвиркват. А ако си ходят там да си правят пикник заедно с вас, какво това е социализиране? Ти нямат първо приветливия вид. Не е от хубаво. Аз тия хора са изстрадали много. Аз нямам някакъв проблем лично с тях. Mm-hmm. Те са си хора, които пази Боже да не дойдем на тяхното. Точно така, защото всеки загубили... може да стигне до тази ситуация. Разбираш ли? Просто те са прокудени от дома си. Факт е, че вътре в този лагер ножове, схватки с ножове, в които се влизат да ги разтърват полицаи и жандарми, не е една. Но какво ще предложите на държавата да направи? Какво трябва да направи? Значи... Мисъл, протеста срещу кое е? Протеста е просто да има вечерен час. Защото тези хора, те не са затворници. Те по никакъв начин не заслужават да бъдат затворени. Да. Това лагер е направен с цел тези хора там да изчакат документите си и да продължат към собствени жилища. Там дадени от социални помощи в някакви държави. Различни. Да. Някакъв ред трябва да има. Нали, трябва да има ограда. Първо. Трябва да има врата. Трябва тия хора да се знае кога са вън, кога са вътре и да имат все пак някакъв документ. Ами аз ходих на круиз и ми издаваха на момента една карта и се от кораба, връща се, всеки да знае къде ще си. Какъв е проблема тия хора да имат едни временни карти? Технологии ли няма? Какво не мога да се направи? Да се знае кой къде е, за къде отива. Да мога този човек да носи някаква отговорност. И ушки ми има някакъв вечерен час. Как има вечерен час, то няма ограда. Тя оградата има 20 дупки. Да. Те може взелят където си искат. На входа има един дядо. Деца го взели там. Няма лошо. Човека си е пенсионер, взела някаква дължност да изкарва някой лев да даде на внуците си. Той е град, дет няма работа при нас там, като цяло сме позакъсали. Това предложение да ти кажеш, ти неща някъде написани ли са и да са предложени, да. Внесени, защото то нали само ей, направете го, не мога ги накараш. Абсолютно не. Значи, трябва да е написано и да е предадено изпратено. Има една и две сбирки с там регионалните отговорници, където са направили тия моите познати. Аз не съм присъствал. Има искания, има подписки, точни искания. От примерно 9 часа до 4 часа да имат право да бърнамчат на всяка, да се напазаруват, да се разходят. Добре, чакай, извинявай, само веднага ще ми отговориш. От кой зависи това? От държавата едва ли от кмет там местен? Не, никакъв случай не е от кмет. Какво ще направи? Със сигурност е... Това е държава и Европа, според мене. Значи на първо място от Европа, после от самите институции, които са отговорни за това нещо. Какво трябва да стане, за да се събудат? За да стане истинския протест, истинския бунт и да седят хората, че трябва да затворят магистрали и така нататък, трябва да стане най-лошото. Разбираш ли? И след това ли да действаме? То знаеш какво зрител сега ще каже? За кое нещо в тази държава не е така? И сега в момента, вие това, което правите, е опит за предотвратяване на после непредотвратимото. Нали? И те не искат да чуят. Това сказа тъмнение. Е, това също е въпрос. Какво ние, като едни будни граждани, защото аз не знам, ако ти го мога да ми дадеш съвет, дай ме.
каква е стъпката, която ние можем да направим по нашата конституция, де да сме в правото си? Защото ако аз сега изляза на магистралата, легна на средата на пътя или се паркирам трактор на средата на пътя, аз ще понеса такива наказания и глоби и санкции, че това нещо ще ми тежи доста време, докато изляза от него. Какво трябва да направя, което конституционно ми е разрешено, че на мен не ми обърна внимание, според теб. Не на мен, на тази група. Това е огромна група хора. Тяхното желание. Тях трябва да ги натискаш само с някой по-голям от тях. Аз смятам, че точно за това и подкастите в момента са така заели важна позиция в ежедневието на хората и силни, защото те са доста по-реална медия. Ми ще ти кажа, че вече и това не мога да не знаеш. В смисъл, действително. Аз изкарах супер брат, само ще вметнеме, защото слона в стаята сигурно е голям за хората, които познават и мен и тебе. Започнахме с тебе от грешната страна на книгата, да кажем. Да. Имахме леко пререкание, обаче хората се разбират и се намират в разговор. В това, което в момента се опитвате вие да направите, чрез разговор да се постигне резултат. Ето, аз и Генчо сме доказателство, че с разговор се стига до консенсус, до приятелство и до намиране на правилен подход. Така бъдете е. Здрави, а другото изобщо не е важно. И така. Това сме... на тези, които са ни отделили времето. Да, ако сме им го загубили, извинявайте. Ма какво се прави? Ние имаме нужда да се запознаем. Благодаря, че дойде чак от там до тук за този разговор. Радвам се, че те видях. Айде. Да сме здрави.